и Святаго Духа. Възлюби на Господа, благочестиви слушатели. Братя и сестри, започвам така проповедта. Благочестиви, защото много е важно една дейност, една работа да бъде резултатна, да се изпълнява от двете страни. Един учи децата как да пишат, как да четат, как да смятат. Ако те слушат учителя, резултат е на лице. Когато един треньор учи състезателите как трябва да действат в спортната техника, те го слушат и гледат в ръцете. Той добре преподава, те добре слушат. А резултат е на лице. Един готвач, когато учи младите асистенти на готварско изкуство, на кулинария, те го гледат и го слушат. И изпълняват. Но не само гледат. Те изпълняват. Той кучето гледало касател, но не става касател. Една проповед, за да има резултат, не само свещеника, оратора, говорителя на църквата е длъжен да се подготви. И ако се подобая, както трябва, но и от вас, богомолците в храма, е много важно да слушат, да внимават и да изпълняват, а не да говорят, не да се оглеждат кой влиза в храма, кой влиза. Това го говоря за всички онези, които ме слушат и зад океана и които наблюдават проповедите ми по българска телевизия. Това се отнася за всички, които ме гледат. А за вас най-много, които са в храма Господа. Тъй, аз започнах като че ли темата, се открих. Говорим за слепотата. Аз отворих завесата. Аз сега да поговорим. Какво носи слепота? Евангелието от свещеника се прочети много добре. Вие го чухте. Как го прочети? Дразнолено, бавно, с висок глас, с натърсващ глас. Вие го чухте, свещеник. Сега чуете тълкованието за физическата слепота и за духовната слепота. Физическата слепота е страшно нещо, братя и сестри. А малко да поговорим за нея. Страшно нещо. Ако човек се е родил, пази Боже, сляп, пак казвам, пази Боже. Някак си по-леко приема, пак казвам, пази Боже, предизвикателствата, които стоят пред него, нещата, които му предстоят да се ожени. Хубаво е това. Да, ви каза, че е много красива моята жена, но аз не я виждам. Те му говорят, обясняват, но той понесе никога не е виждал красотата на този свят, създадена от вечната премъдрост, от вечната красота Бог. Той не е виждал. Някак си психологически можем да се така постараем да разберем мъката в него. Хайде да ме разберете по-добре. На нашия народ се е говорило за освобождение на България от робство, от турско робство. Онези, които са знаели какво е свободата преди да падат по турско робство, те не можаха да го преживеят. И се дигнаха на въстание. Другите имаме въстание веднага, след като България пада по турско робство. Онези, които се родиха по време на турското робство, по време на националната тъмнина, тези, които се
родиха по време на мрака, на мракобесието, на сатанинския живот, им говориха другите по-стари хора, какво е било, когато сме имали царе, някак си те не можеха да го разберат. И бяха свикнали да живеят с анадолската тъмнина, да живеят с турци. Не ни правеше впечатление. Тъй както свикнахме ние да живеем в безбожна тъмнина 40 години. Тези, които преди 9 септември помняха за учението, сватбите, кръщенията, красотата, хубав живот, се тъгуваха, а тези, които се родиха през време на тая сатанинска безбожна тъмнина, те сега пък тъгуват за ония режим. Айде, разбери. На мен ми говорят за Америка. Много хубаво викат баба Иванки. Хубаво ви каза, отче Иване, един път да отидеш, да видиш как живеят. Тези служби, които ги правиш, една там да направиш. Ще видиш, бе, ти ще се родиш, бе. Ама много не тъгувам да отида в тая свободна страна зад океан, защото не съм ме видял никога. Оттам е за поговорката, някой да не спи тук. Който е видял града, е забрал селото. Не спете. Оня, който е видял свободния свят, който е видял, не иска да се върне с България. Ето тези народи, където приеха нашите момчета, нашите девойки, нашите интелекти, нашите способни в спорта, в науката, в химията, младежи, които отидаха и наши лекари, завършват тук медицина, там като отидат не завършват. Виждат какво е. Те вече са видяли един път. Вече не искат да се връщат. Платени дебело и не искат да се връщат. Те са прогледали как у Марянки духовно вече. Така става и за естествената слепота. Човек като се роди сляп, ти му говориш, ябълката е красива, той е красива. Ти ми говориш, аз не съм го виждал. По-добре ти го е виждал. Ако го видиш, те съжалява. Затова една жена, когато се разбере с първия си мъж, след това много страда. За първия си мъж му вече е късно. Дети, клепалото клепна. Клепалото удар. Свърши. Който се е качил на корба, се е качил. Никой те не е карвал да изневеряваш и да оставаш първия си мъж. Те са отворили очите. Вижда, че никаква разлика няма. Че втория мъж си е по-жесток от първия. Би и блъска. Ако ти беше добра, той нямаше да те изгони. Той е бил прав, това е съпруг. Ти зато си го оставяла. Защото си била калпазанка, си била еди каква си. Те са отворили от духовните очи. Нали си късно. Отворили за духовните очи. Но късно. По-добре. Да не си оставила първия съпруг, ще живее по-добре. А сега нито при втория живее, нито и при първия. Край! Мандалото удари. Падна. Под колата чукна на вратата. Това беше. Тук има се страдания има. Тук се отварят очите. Ама вече почваш да страдаш. Това е интересно. На слепоредение, за който ще поговорим малко. Той, горкие, така се е родил. Те хората му говориха, това дед го чуеш пей, това е много красиво, пъстро. Това, което гореше ябълката е много красива. Не само, че вкус, тя е много красива. Ябълките, които ги едеш, те са хубавички такива, Божи душички, сладки са, но той не ги види. Сега като
или пък вкуси. И втори път вече видя с физически очи колко са красиви цветята, колко е красиво морето, колко са красиви дървета, долините, равнините. Голяма радост. Аз си мислех, бях в селския норя като свещеник, и колко е хубаво тук. И 20 човека, 30 човека, как му смисля, хубаво така. Като Бог нареди да отида в голямия град, като видях пред себе си 500 човека, 300 човека ме правят. Викам, как съм си губил времето пред 20 човека там? Отворили се духовните очи. Тъй ще бъде, като напуснем това свят. Се не отвори духовните очи. Ще видим и ада, ще видим и рая. Но, какво казах аз? Ще бъде вече късно. Да се върне. Една жена може да се върне по един зуб да си препърля си. Да, он е добре втория. Да се върне. Влезеш ли един път в отвъдното, извън битието, влезеш в отвъдното, тук остава само зедните да се молят за тебе. Ама ако са и те такива, какви са били родителите на слепородение, вай за душата. Да говорим на тази тема сега. Защото на вас им се отворя очите. И Бог дай нещо да каже по-интересно. Те се чудят как е прогледал. И викат неговите родители. И те са на разпит. Бог е направил чудо, како Марянки. Чудо направил. Те вмислят да го славят, да му се радват и да отиват и да носят всички техни прокажени, болни, слепи, хроми, изсъхнали, гладни и жадни, да ги заведат при Исуса Христа. Те остави, че не ги молят. Те почнали да търсят и кусур на Исуса Христа, че е излекувал слепородение в събота. Те вместо да вземат пример хората от нея, че ето дава пример как е, те могат да опрекнат ти какво правиш, кого храниш там. Разбирате ли каква е тънката логика на моята проповед? Те вместо да се радват и правят на съд и стъпанцели цялата рода на слепородение да говорят и да ги принудят да изложат. Обърнете внимание. Не, той така ви се вижда на вас. Той така се е ролил да вижда. А те казаха, че уж не вижда. Гледайте, докъде искат да изкриват истината. На бялото да кажат черно. И пак го викат. Майката и бащата ти остави, че не знаят какво да приказват. Ние знаем, че казва сляп се родил. Ма как само да вижда, не знаят, много, моля, не питайте нас. Питайте него. Той е пълнолетен. Той има правото да говори за себе си. Ние няма да говорим нищо за... Не. Питай попа знака. Те вместо да се възрадват, да благодарят на Бога и те да станат последователи на Исуса Христа и те да тръгнат по пътя, по който тръгва техния син, те без малко като ли се отрекли. Така како казах, ние духовните, които виждаме, да оставим добро наследство на нашите, че като напуснем този свят, да има кой да не поднесе нещо за нашите души. Оттам е поговорката. На каквото си постелиш, на него си летиш. Няма какво да се сърдим ние. Този не управлява, такава не управлява. Ти си го избрал. Кой го избрал? Ти си гласува за този човек. Защо ще го приуши? Дайте ни добър свещеник. Ми намерите си добър младеж, да завърши семинария, да завърши академия, да пее, да проповяда. Ще бъде, казват на големите духовници. Дай ни казва свещеник. Намерете добър младеж, благословете го. Вика духовният дядо Владика казва. Намерете добър младеж, аз ще го ръкоположа. Отде да ви намеря. Вие искате, пък не давате. Искате да го управляват хубави хора,
хубави хора. Ами каквото си посадил, това ще береш. Ако си посадил чесън, чесън. Ако си дал лук, лук. Ами като нищо не си посадил, си береш трева. И толкова имаш кози, ще ги караш. Ако нямаш, трябва да я запалиш. Та! Той беше излекуван. Той беше излекуван. Но и духовно прогледа. Той физически прогледна. Той физически прогледна. Прогледна. Но и духовно прогледна. А онези, които наблюдаваха чудото, които бяха свидетели на чудото, които всеки ден виждаха чудесата на Исуса Христа. Не само да прогледнат слепи, но и болни, и мъртви възкресяват, пак си останаха слепи. Пак си останаха слепи. Какво може да направи един лекар, когато той те излекувал и вече ти дава духовни съвети? Какво трябва да спазваш? Каква рецепта трябва да спазваш? Какви ястия трябва да идеш? Какво трябва да правиш? Той ти отваря духовните очи и спазвайки неговите съвети и ги прилагаш, без друго ще ти оздравей и ще предпазиш тялото втори път да заболее. Нито едното спазваме, нито другото. Гледам ги там, четат вестници. Той трябва да седе кисело мляко с зеле, той трябва да седе умител. Всички тези неща, дето ви ги съобщават по вестниците, по телевизията, дето ви ги говорят, църквата ги казала преди 4000 години, но никой не я слуша. Вие по-скоро слушате човеците, а не слушате Светата Майка Църква. Да ви каже някой журналист да ме излъже, че между лук и чесър и малко от чесър и кула рак, вие ще му повярвате. А когато ви каже свещеника нещо, ние ни изпълняваме. Казваме, не, той трябва угодно модерн поп да говори, за да може, казва, джоба да му бъде по-дебил. Гледайте какви сатанински разсъждения. Христос излекува слепороденият в събота и те търсиха повод да се дойдат с него. Че в събота е излекувал свещеника, дал 2 лева на непознат човек да се кукля. Даде, казва свещеника, на един пияница, на един пушар, на един, дето би баща си и майка си. Те не държат на добрата постъпка, която той направил по отношение на човека. Защото всеки човек е образ и подобие Божие. Те не се радват на доброто, което той е направил към он е изпаднал човек и гледа да обвинят свещеника, че дружи с такива пропаднали хора. Гледайте, това е човекът, братя и сестри. И дядо Господ често пъти им казва: лицемерци, кой от вас съботен ден, когато волът отпадне в яма, не отива и да го изкара? Кой в съботен ден от вас не отива на водопой с осела, с магарито, с коня да ги напои? Кой не ги води? Лицемерци, казвам дядо Господ. Вие казвате, ако някой се закълне в храма, може да го отмине наказанието Божие. Ама ако някой се закълне в дара, който трябва да се в църквата там, на алтаря, той е дължен да го занесе. И да го... Кое е по-важно?
Олтарят, който смущава жертвата или жертвата, която се поднася на светия олтар. Обръщат внимание на материалното. Бабата, спомням си като дете, минава свещеника със светите дарове. Като дете, спомням си как свещеник минава с дарове и бабата няма възможност да покани свещеника там да й прочете съответната молитва. Гледа с докосне до одеждите, като минава свещеник, благочест, и вие слушате, наблюдавате по телевизор, благочестивия български народ, свещеника минава и тържествено произнася ихтенят и бабите се докосват леко до дреката, тъй как се докосвала от нея кремотивата и оздравя, но тя с вяра се докосва. И бабата се докосва до одеждите от свещеника, аз така като мас свещеник бавно време се докосва. Тя с вяра, само с докосвани край, може да не отива при свещеника да чете специалната професионална молитва. Каква вяра? Тези баби, дали бяха завършили преди години училища, семинари, косъл не знам, но те имаха духовно завидно зрение. Те виждаха. Те виждаха духовно. А ние сме завършили наука, математика, физика, химия. Духовно ще не сме слепи. Каза, как може да се научи слепи? Още по-голям е грехът. Казва, ще се вижи духовно. Ако и се църквата, плюйте подрезна нейните духовници, кой с какъв часовник е бил, кой каква раса е носил, кой свещеник каква хубава капа има. Ти той ли си гледаш, бе? Ти що не слушаш какво ти говори свещеник, какво ти проповядва? Той те учи не само тебе да се спасиш, учи. Да ти като се спасиш, да спасиш и твоите деца, твоите внуци и правнуци. Каква полза си имаш? 100 деца, когато те върнат по безбожия път. Еврейският цар Седекия, при който падна Иерусалим, има 70 сина. Не Езекия, Седеки. Езекия беше благочестив цар. И му каза пророк Еремия, затова каза, че ти се уповаваш на човека, както ние 40 години вярвахме. Няма да почна църква, не отива на църква, няма си кръщава децата, няма ги кръщава. Вярваха на човека. И докъде докарахме нещата? До никъде. До кривата круша. Нито